Вие сте с Planet Voice, аз съм поканила едни страхотни танцори или по-скоро един треньор на една страхотна танцорка, която стана световна шампионка и е наше дете, българче. Здравейте, много се радвам, че сте ми на гости. Ицо. Здравейте. Привет и Мари. Нали така? Да. Сега искаме да кажем, това е Мари и тя стана световен шампион по брейк. Да. Добре. Брейк денс. Интересното, че не е в България, ами конкурса се е провеждал в Австрия. В Австрия, в град Грац. Град Грац. Град Грац. Да. Да. Добре. По принцип това събитие е много голямо, там се събират 5000 танцори от цял свят. Разделяваме на две, хип-хоп и брейк. Uh-huh. Значи, от българска страна представители бяха два отбора за хип-хоп. Да. Едните бяха Forsight Crew, другите бяха Street Dust. Предполагам, че ги познавате. Ми, да, имаме. Да, от Димитровград са, но са готини таки. И вече аз бях с New Hope Crew, които обаче се явяха тази година като отбор, се явяха в следващата категория, затова че бяха трима, малко си ги порезнаха. Да. Но пък Мари се явяваше в 12-15 такава възрастова група. Тази възрастова група са смесени момчета и момичета и на това стана тя световна шампионка. Това е жестоко. Преди ти да ни разкажеш как си изкарала там, само ми кажи, ти си треньор на кое крило точно? Нека да запознаем зрителите. Аз съм треньор и хореограф на New Hope Crew и на Forsight Crew. Добре. Занимавам се с хип-хоп и с брейк денс. Да, ти имаш група в Бургас, коли беше? Къде имам беше? Група в Бургас. Да. Тя е доста голяма школа. Uh-huh. И по принцип брейкарите мисля, че са най-голямата школа в България. Ние сме около 50 човека. Има много момичета, поне това, което ние забелязахме миналия път, защото ние ви снимахме веднъж. Хип-хопа. Да. В хип-хопа има много момичета. Forsight Crew са... Айде да не се хваля, но са фаворити в България. Айде да не се хвалиш, да. Но са най-добрите. Ами най-добрите не, но са от най-добрите. Най-нахъсалите. Да. И аз съм техният треньор и хореограф. Да. Но по принцип школата, която е за хип-хоп, тя е доста голяма, вече около 130 човека. Тя става все по-голяма, ние като се виждахме, преди беше повече, по-малко. Преди беше повече. Така ли беше? Преди беше повече, но сега всички знаем. Да. Да не разваляме предаването с кризи. Хората нямат пари за хип-хоп, ей, какво стана? Тази красавица, кога се появи във вашата група? Ей, нека тя да каже. Кажи сега, Мари. Преди 4 години, близо 4 години. Преди 4 години? Да. И как го намери? Първоначално брата на неговия кръстник. Брата на неговия кръстник. Или... Голяма върква. Неговата сестра преди това. Не, аз съм кръстник на един мой приятел, на детенцето. Ага. Ние сме от баща му на това детенце. Е бивш брейкър, бибой и така нататък. И сме много големи приятели отпреди. И те доведоха в залата. Така. Да, и от тогава почна нената тегуба. И ти като влезе в залата, какво си каза? Това е моя живот, това е за мен. Първоначално, в сравнение с другите спортове, които съм практикувала, веднага ме заинтригуваха екстремните движения. И преди това да не си плувала? Защото виж, имаш гръбче такова по-широко. От брейк денса. От брейка ли става така? По-широко гръбче става? Не, малко превиши с силовата и затова. Дигаш штанги? Не. Качва се на лостовете, а не слиза. Ага. Забърнил съм я вече. Добре и... Момичетата, не знаех, че имат такива страсти. И какво? Като влезе там, видя групата, харесаха ти и се записа. Да. И започна много бързо да напредваш, както Ицо каза. Ти си една от най-добрите в неговите, да. В неговата школа. Доста бързо. Да. Една година след това беше за първи път на световно с New Hope Crew, с малките, тогава вие ги снимахте. Да. Само да кажем, тя е на 15 годинки само. Тя е на 15, да. Добре, а как стана вашето участие в този конкурс в Австрия? Значи, първо се печели квота към Българската спортна федерация. Оттам, след като спечелиш квота, ти си минаваш квалификации, след като си спечелиш квотата, отиваш на световно. Да. Тоест от първо до трето място. За брейкари няма квота, няма. Защото няма групи, които от малките, те директно заминават на световно. Но за хип-хопа, примерно, там конкуренцията е доста голяма. Да. И... Повече са. Да, много повече. И спечелиха си квотата, заминаха.
След като взе тя обаче наградата, малко разбраха, че сме българи. Така ли? Е, да, и еми от там нататък почнаха леко да ни режат. Пускат ни на втори кръг, свалят ни надолу, пускат ни на втори кръг, свалят ни надолу. Ма сериозно ли са? Ами не знам дали точно, нали, сериозно, нали, да, точно към нас, но така го усетихме, защото след като гледахме, нали, от камерите, след като гледахме представянето на другите групи, нашите двете не бяха за рязане още на втори кръг. Добре, донесете ни снимки много интересни, които са от Австрия, ли това нещо, нали така? Да. Да. Тук Мари се усмихва. Какво се случва? Може да ни разказвате по снимките. Е, тук вече е във вихър. Това е на самия конкурс, така ли? Това, да, това е на батъл. Да. Това тя ли е? Това пак е тя, да. Леле, на глава ли си тук? На ръка е глава. Тук вече да. Винаги трябва да имаш каска, нали? Иначе черепа ти ще... Не, за момичета е задължително, защото все пак трябва да имат коса. Да. Може да упадне. Няма етап си правя. Това е въпрос на техника, въртене на глава. Ако не е правилна техниката... Леле, тя всички ползи прави обаче. Как се е огънала. Така, сега тук кажете кои са. Значи, купи са ви раздали, т.е. тук е награждаване. Да, това е награждаване. Първо, втори, трето място. Само че е обратно. Първо е тя, трето в средата. И второ е... А, добре, от кои държави са другите момчето? Те са две момчета всъщност. Да, от Холандия са и двамата. От едно кръсо. От къде? От едно крю. От едно, от едно крю. Аха, ето тук виждаме диплома са ти дали. Какво пише на нея? Диплома, първо място, да. Тук си снимала някъде из Австрия. В единствените почивни 20 минути, които имаха. Супер. Не, там състезанието е много интересно, между другото, защото там всяка година те го развиват все повече и повече. Даже има, в момента има, от преди 3 години, примерно 4, има категория, аз им казвам мама и татко, защото от 35 години нагоре, но това те се явяват хората, подготвят се, костюми и така нататък, и е много интересно. Да, доста нахъсани хора. Доста нахъсани хора и то между 35 и 60 години. Иха, 60 годишен 60 човек, годишен може да човек, брейк? Тази... Не, не брейк, хип-хоп. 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 Да. Вече за бибоите. Аз имам и още едно място, но още на големите, на индивидуално едно от моите момчета стана пети. Сега виждаме видео, което сте ни донесли също от Австрия. Какво виждаме тук? Това е финалния батъл. Това е финалния батъл? Да. Добре. Ти къде си? С шапката? С каската, да. Беше ли притеснена много? Не. Не. А добре, ти самата като отиде там, знаеш ли, че ще спечелиш? Беше ли сигурно в това нещо или си каза, айде сега, отивам пък, каквото ще да става? Ами, абсолютно всичко, което си казах, беше да се забавлявам, да изляза, да се забавлявам. Забавлявам и публиката. Не, виж какво става, ти ги запразбили. И това, което ми направи впечатление, че ти си единствената жена в тройката. Ти си на първо място дори, другите са момчета, които са след тебе. Ало, това на кръста, като падна, така не го ли заболя? Ами, боли. Боли, ама се търпи. Да, вече ти решаваш какво да правиш. Да. Добре, от тук нататък ти какво? Искаш да се занимаваш с хип-хоп танци, с брейк? Искаш ли да продължаваш в тая насока или? Да. Това ти да е... Да се развивам. До къде искаш да стигнеш? Какво искаш да правиш? О, да се забавлявам? Не знам, аз никога не съм мислила, че стигна до такова високо ниво. Винаги абсолютно всичко е било забавление и да ми е готино, да. А тази награда, която тя е получила, какво й дава в бъдеще? Стимул. Стимул, име, да, което знаят абсолютно всички. В Европа, другото, което е в момента има, след това състезание има доста покани. За състезание, едното е в Словения, още не е потвърдено. В Словения? Да, в Словения на 26 ноември, казва се Art of the Art.
Оттам идват, мисля, че Crazy Legs, Buddha Stretch и... За другите и всякакви не са... такива... Да, не знам другите, които ще бъдат. Още мисля, че не са потвърдили. Вие на самия Gemonit мисля, че също участвате, тъй като ние подкрепяме момчетата от Sleepwalking Crew. Да. Снимаме ги, участвате и вие на този фестивал. Да, той е единственият в България за момента, как? Да. Не можем да го пропуснем. Тя се явяваше на Big Girl Battle и тя стана втора. Ти, виждам, че не искаш да си говори много, много готино се усмихваш, силата ти е в танците и искам да ми потанцуваш малко. Искаш? Добре. Добре. Ще се подготвяме за танци и вие ще видите сега едно готино парче. С Queen Mary сме готови. Това е нейния никнейм, нали така беше? Тя сега ще ни покаже някакво готини движения. Аз ще се дръпна настрани, за да не ми отхвърчи главата. И сцената е твоя. Си, наистина, пожелавам ти много успех от тук нататък, да печелиш още повече конкурси, до година да отидеш в Америка, да покориш целия свят. И ако искате и вие да се запишете в групата, където е Queen Mary, знаете какво да направите. Пишете ни на имейл planet.voice@thevoice.eu, ще ви свържем с Ицо, който е там отзад и се кефи, че има такава готина ученичка, която покорява света. Чао!